Здравейте хора, аз съм Ападекс и днес ще направя един клип, който ще бъде какво има на моят телефон. Първото нещо е видео. И хора, видеото, просто видео. Следващото е галерия, в което се държат свои снимки, които се надявам да не искате да ви вкарам. Гласово търсене, което е в Google да търся с глас. Знам, че знаете, просто да ви обясня. Просто искам да ви кажа, защото няма какво да казвам за приложението. Аз на другата страница съм си сваля тригери. Тук имам UpTweet и да продължавам. Следващото е диктофон. Там мога да си записвам неща, да си говоря. Камера, калкулатор, интернет, диск, настройки, моите файлове, контакти, карти, снимки, радио. В това не знам памет детел ли нещо такова. Тук мога да си записвам задачи, които трябва да изпълня. Настройки за Google. Хора. Настроим си Google. UpTweet, това приложение е много хубаво, може да се теглите игри, които точно в Google Play се плащат. А това приложение може да купува игри. Тук нищо не се плаща. Може да направите, да препоръчвам го и изтеглете си го, ако го нямате или от интернет, или от Google. След това е моят часовник, телефона ми и съобщенията. Следващата страница имам Chrome, имейл, Extreme Car Driving Simulator, която е една доста интересна игра, App Galaxy, Gmail, Google Play магазин, Google+, Hunger, Mobizen, с което снимам в момента. И ще гледате си го. Не, че искам да рекламирам, просто много би харесал това приложение. Второто е Play 3. Следващото е Play Music. Следващото е Play Pavilion. Следващото е Punchbox, една много интересна игра. Календар Super Big Cleaner, който ми изчиства телефон, за да е по-чист. Теленор, ако някой пита се. Теленор съм Samsung Galaxy G1, Viber, World Football Liga и YouTube. Това е от мен. Довиждам на хора, надявам се клипа да я хареса. Ако е било така, абонирайте се. Не забравяйте да се абонирате. Да дадете един лайк. Довиждане. За вас аз бях Ападекс.